И слагаш от единия край стики тейп от всякъде, от единия край на такова разстояние на 1 сантиметър от ъглите на всякъде, и отдолу и отгоре. И да бъде твърдо, да може да бъде твърдо. Значи, като го слагаш вътре, нали, като слагаш стотката вътре, окей, и нали зъбите, ама преди това... смисъл като я гълта и ти само я дърпаш така, само да оттече. Чакай сега, чакай. Чай да ви кажа, той има и друга работа. Трябва вътре със специално ножче, значи да изчистиш зъбите. Значи трябва да му пазите вие отстрани. Разбираш ли, трябва да изчистите зъбите на машината. Пазим от камерите. С електрически пистолети, ако дойде секюритито... Направо бам, секюрито. Електризираш. Секуритото? Тоест, не го изкараш пистолета, отиваш пум! И той пада. Офисър, ищи. Те сега, така е. Най-важното е, това са ли... Не може ли да Фюрер, когато си прав се чуе не трябва да се отбива, трябва да се наелектризира с електричество, да му изчистваш мозъка, да